Да ми споделяш ли в следващия епизод на Skywars и играем на мапа Overflow и започваме. Веднага имаме меч, което ще дава справедливост. Първият умрял е този. И ще станем ли Full Diamond Challenge. Е, така се убиват хора, си знаете. И вие правете на този мап. Зацепи ми. О, Full Diamond май! Чудно. Няма такива работи. За Full Diamond. Rage Cute. Отиваме по средата, къде че цъпне във водата. Каквата вода, бе. Проверявай. Безнаградник си, лошо. Довиждане. Добре. Вече имаме това, което ни трябва. А именно Fire Aspect. И даваме си. Power 3 линия лъка, да. Уоу. Are you kidding me? Ей, някой стори. Ще до мамата. Ей, пичага, как си? Ако си се скрил, добре. Откажи се, приятелю. Ти пък какво правиш? С тебе не съм приключил. Си знаеш. Айде, бай. Беше ми приятно. Нупче. О, рефила. Давай, мерси. Добре. Време е да се опнем както си трябва. И оня се върна. Не, това не мога да взимам. Он е сигурно си е пръснал подката. Нямам предвид с Су, другото. Не си помислите нищо лично. Мерси отново. We are getting съзнае. И това е първа победа, мисля, може би. И да. Почваме следващата игра. И това може да е последната. Съм сигурен.
И играем на мапа Shaded, или така как се чете. Уоу. Да, без честе. Добре. Very nice. Ето, това е още един късмет. Опитах да заснема един епизод, където имах една победа, защото станах full diamond от честовете, което беше наистина, това е ряда късмет. И да, след това яко филмах от хакери и ми се пресака клипа. Ето, че отново имам късмет. Go, go, go. И ще мога да ме спре, вече тотално. Така. Така. Ендар велички за мене. Искам да ги... Така. Здравей, приятелю. Ще паднеш. Али ще паднеш? Да решил си пътя. Много хора идват, аз се каширам тука. Не ми трябва средата. Или пък айде. Не. Добре, айде. Не. Сега се избият малко. Айде. Ако са тимове, са заснети. Да. Ясно си е. Тиммейт. Моля, ти къде тръгна? Гори си. Добре, втора победа, GG. Не съм хакер. Само това ще кажа. Да си видя скайпа. И да, това ще е последната игра за клипа. И да е фейл, не ми пука, защото направихме яки победи. Играм на тъп мап, така че не очаквайте победа. Но ще вземем чистото, защото няма да рискувам да ръшвам без брони. Защото знам какво става. Всички хора измират. Пак късмет. Ами добре, на този клип сме бая късметли, сега пак сме почти фул диамантени. Което това е да сме без една каска. Повечето страна е почти нищо, но има една част, че е важна. Че не... Да, че си има разлика между диаманта на то е ясно. И здравейте, приятели, как сте? Аз тук съм се екипирал. Малко ще ви преча, ама айде. Хакер поредния. Моля! И със лък ме уби! Добре. Аз ви казах, че това мък не го харесвам. Без това си знаех. Добре, играем на мапа Frozen Throne и да, това ще е главна последната игра, защото мразя хакерите. Защото като видите, ще дадат як бан. Перманент мисля. И после ще реват. Както се казва, сме с този, който се сме последен. Най-добре, да. Не ми пука, не съм такъв, който го прави такива поговорки. Но да. Какво ли права? Аз като започнах да говоря след двете победи и фейловете. Добре, това е решаващата игра, айде. Трябва да спечелим, за да станем 3 на 2, но все пак усещам как ще филна и тука.
какво да се прави. Ти къде си? Ти не си за тук. Изпусна такива работи. Не. Лош си. Хакерс. Дойде за мен, добре. Моля! Да. Ти писна на човек. Няма да стане. Аз на такива мапа няма игра, по части кам. 3 на 2 фейл, бе. Поне да е 3 на 3. Сега това сигурно ще ме ръчна или си е взел кит. Как се кажеш това? Пайро. Ама нерви. Яката ама нерви. Сега си казвам, ще победа. Верно ли, бе? Бе, какъв е този лък, бе? Да ми се ръф лъка. Айде. Моля! И влезна! Надявам се, клипът да е харесал, аз не мога да плачи, то... Както написах скайпа, че снимам, айде, лош късмет. Както и да, надявам се, клипът ви е харесал, аз бях Тролкак БГ, абонирайте се, ако ви е харесал видео, това ще е епичен фейл. И да. Може да ме добавите в скайпа, и Шерпака също ще бъде в описанието и ще се видим в следващия епизод. Чао!